Запознати ли сте с решението на дирекция прес-център във връзка с местните избори в зала 3 на НДК? Ще бъдат допускани само 4 медии. Да, разбрах от една медия, която не е допусната да отразява нощта на изборите. И наистина съм изумена от това решение на Външно министерство. Винаги в Международния прес-център са допускани всички медии. Всеки от нас, който е бил на прес-конференция, предполагам и българските граждани, са виждали наредените обикновено над 20 камери. Сега не разбирам какви са аргументите да бъдат допуснати само 4 камери, които непосредствено да отразяват това важно за всички българи събитие, нощта на изборите след проведения местен вод. Според мен това нарушава правото на достъп до непосредствена и обективна информация от независими медии. Аз лично бих ви посъветвала медиите, които не са допуснати, да се обърнат към ЦИК. Аз също ще приема вашия въпрос като сезиране на омбудсмана и ще задам съответните въпроси със съответното настояване пред Външно министерство и пред Централната избирателна комисия. Мисля, че българските граждани имат право на обективно отразяване на пълна, точна, изчерпателна информация от нощта на изборите, когато ще се коментират резултатите от местния вод, толкова важен за всеки българин.